И здравейте хора, аз съм Шокс. С мен е овнера на сервера. И последно бяхме в този лард. Сега да ви покажа лард хотел. Я кажи колко струва една стая. Една от малките стаи струва от 50 до 100 лева, иначе средните от 100 до 200, а от големите от 200 до 300. Тук са големите стаи. Това са от средните. Сега, тук май трябва да са малките. Да, тук са малките. И най-горе има две големи запазени стаи. Да, това е моя. Тук съндъци, телевизор. Тук служи някаква картинка. То имаш, ама от това, от релода се е бъдна. Тук печки. Готово. И сега да минем на другия лар. Лар. Джамп. Там PvP ли още? Не. Само плевент. Ето го джампа. Нямате ли пъхни най-горе? Нямате ли пъхни най-горе на джампа? Това ще го прави от и някакъв тайга ли тук? Да. Извика един за награда. Сега да минем на лайк. Макдоналдс ви го показах. Тук може да се каже, че диамантните блокчета са ефтини. Ето тук 32 диамантни блока, 1290. Пък в шопа май беше само едно толкова. Не, 4 бяха, ама тук го правиш един кръг админ. И тук могат да се селват някои неща. Да, тук храната. Най-горе няма нищо, нали? Да. Тук само тъй. Не ми сява в кой влак. PvP. Може ли да ми сложиш год да не ми бие? То няма кой да те бие. Тук има два робота, сигурно са на дома пилотчета, нали? Да. Тук има PvP трап долу. Няма начин да се изкачите и тук е тъй. Тук джампчи. Не, всъщност там са такова, взема става. А пък и тук, ако се попадне, е това стъкленото, няма никакъв шанс някой да оцели. Кое? Ей тук, ако двама, например, плеери попаднат, все някой ще победи, защото тук не може да се излезе, защото на стълбата ще го трябва. Тук какво е? Диспенсър? Дропър. Опа. Извинете, ако се чува нещо, това е сестра ми плаче. Защото, нали сега след като се събудят, стават нали малко нервни. Сега следващия лар. PvP2. Това ще го правя от и ония тайгър. Да. Днеска имах там 1000 и няколко лева от зоната, да свърших един стак, но сега имам 35. Значи някой админ май ми взе с инвисе кирката, пък не беше никакъв енчел. Ето тук навсякъде лава има. Може да си кара стон. За като повтарят особено, спи да се спасти. Тук има някакви. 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 Тук има няк
Сега другия Warp PvP Shop. Само секунда. Тук може да се биеш. Какво? В Warp PvP Shop можеш ли да се биеш? Warp PvP? Warp PvP Shop. Но и дето е отгоре на шопа, дето. Да. Тук можеш да се биеш. Не. Тук трябва да махнеш тия двата, защото са безплатни на Warp. Да, знам. Действия са много скъпи. Що един Gold Apple струва толкова всички? Да, знам, просто това го е правил друг админ и той не се съобрази с цените. Не трябва да ги оправиш цените. Той в Warp PvP един го биха и аз му взех 3 Gold Apples. От хубавите. Сега Warp... Рулес. Аз ви го показах и шопа ви показах. Спавна си е също. То тук имате проект ли? Да, в стрим. Евентуално нов спам. То е яко. И последния Warp е Warp Survival. Тук има малко глиф. Трябва да го правиш тук в началото да е... си го сменила? Ето, тук е някакво глупо нещо, тук къщата си добре, ама има ли резиденция да не бара? Мисля, че няма. Не, има. Чека, ако е лодна по време на клипа, аз трябва да спа, защото ще не видят паролата, ако са лодна. Тук това да не го изстреля. Те знам, тази къща просто нямам никаква представа откъде е дошла. И махни вече сам грози. И хора, това беше от нас. Аз бях Шолц. И чао.